19 аркан Сияещата светлина, цялостен живот, слънцето на Озирис. Този аркан има числото 100 и буквата К. Картината представя едно сияещо слънце, което огрява две деца, образ на невинността, които се държат за ръка, в един пъстроцветен кръг от цветя. Това е символ на едно тихо щастие, чрез свързването на две любещи се сърца, които слънцето на любовта сгрява и стопля. В това описание на картината не ни е показана окултната страна на картината, а самото съдържание на аркана, отразено в заглавието му. Тази картина е напречна на слънцето на Озирис и означава целостта на живота. Тя представя края на пътя на Озирис. Този път обхваща следните картини. Първата Озирис, четвъртата Фараонът, седма Колесницата на Озирис, десета Колелото на живота, тринайста Смъртта. Шестнайста Разрушителната кула и 19-та цялостния живот. С други думи казано, Бог чрез законите изпълнява своите планове и води света и човека чрез обръщането на колелото на живота през смъртта и разрушението към цялостния живот. Прави впечатление, че картините от пътя на Озирис имат тайнствена. Математическа връзка помежду си. Чрез своите числа всички картини на Озирис ни връщат обратно към първата картина. Освен своята числена стойност, всяка картина има още и окултна стойност. За да я открием, трябва да си послужим с така нареченото окултно или божествено смятане. При четвъртата картина имаме 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 е равно на 10, равно на 1, което е числото на първата картина. При седма картина имаме 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 е равно на 28, равно на 10, равно на 1. При десета картина имаме 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 равно на 55 равно на 10 равно на 1. При 13-та картина имаме 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 плюс 11 плюс 12 плюс 13 равно на 91 равно на 10 равно на 1. При 16-та картина имаме сборът на числата от 1 до 16 равно на 136, равно на 10, равно на 1. При 19-та картина имаме сборът на числата от 1 до 19, равен на 190, равно на 10, равно на 1. Значи, всички числа от пътя на Озирис дават божествения сбор на числото 1. Картината на този аркан представя една цъфтяща равнина, ограна от слънцето и през нея препуска един ездач на света окон. Ние го виждаме още в първата, четвъртата, седмата и тъй нататък картини от пътя на Озирис. Това е Творецът, Законодателят, Победителят. След това иде движението на кулата на живота, което води през 13-ти аркан към 16-ти. Смъртта и разрушението. Навсякъде се явява все същата фигура на конника и фараона, падащ от разрушената кула. Сега в 19-та картина той се явява със знамето на наградата, завладяващ цялостния живот. Великият дарител на живот, Слънцето, огрява с безбройните си лъчи, като всеки лъч е подобен на скиптер от картина четвърта. Този аркан ни представя преживяването на новия посветен във висшите области на духовния свят. След като е напуснал своето физическо тяло и се намира в духовния свят, заедно със своя ръководител, той съблича и духовното си тяло и се намира в един трети свят, където ръководителят му казва, Днес ще видиш слънцето на Озирис и младият посветен усеща, че го обгръща блестяща светлина. В този момент неговият учител от храма, великият жрец, който също е с него, му казва Вратите на небето са отворени, а ръководителят му казва Тук човек бива на ново роден или пробуден от своя летаргичен сън. Това време, новият посветен си мисли: Тук наистина не може да влезе нищо нечисто. Ученикът чувства, че в света, в който се намира сега, царува велико спокойствие. Той непрестанно чува някакво мощно тризвучие. Тук нищо не прилича на онова, което е на физическия свят. Също всичко се отличава и от посетените до сега други светове. Заобикалят го безброй духове, които блестят с опалови лъчи. Те всички са направлявани от един център и тримата се присъединяват към тях. Блясъкът, който излиза от този център, все повече и повече се усилва. Изведнъж ученикът чувства – че не може повече да понася тази светлина и започва да изостава. Тогава ръководителят му казва: Почакай тук сега, тази светлина е непоносима за теб. Следи ни от това място. Ученикът внимателно наблюдава от мястото, на което се е спрял, и след известно време му се струва, че сред ослепителната светлина се очертава човешка фигура. В този момент той изпитва непознати до тогава чувство на радост и щастие. Той се изпълва с любов и благоговение и пада по лице от голямото чувство на благодарност, което го обзема. Когато се съвзема, вижда, че при него са вече двамата – ръководителят и великият Иерофант. Техните лица светят – и целият им вите великолепия и красота. Те не казват и дума върху това, което са преживели около центъра, но са направили то да звучи като чудна музика в сърцето на ученика. В Божествения свят този аркан символизира върховното небе. Тук ученикът преминава втория прак на духовния свят, където се отрича всичко лично и се посвещава в служене на великото на божественото. В умствения свят този аркан символизира приятелите и радостта на домашното огнище, истинското щастие. В физическия свят свързването, щастлив брак. В хороскопа този аркан казва: ти ще бъдеш щастлив и никой не може да ти отнеме твоето щастие, ако знаеш да го включиш в съпружеския кръг и в светилището на своето сърце. 20. Аркан. Събуждане от мъртвите или безсмъртие. Този аркан има числото 200 и буквата Р. Картината представлява едно духовно същество, стоящо в облаците, което свири с тръба, а на земята от гробовете излизат умрелите с вдигнати ръце. Мъж, жена и дете – символ на човешката троичност – се издигат от гроба. Те представляват човечеството, което окончателно е обърнало гръб на гробовете – Хората приветстват с ръце тръбния звук, възвещаващ началото на новата епоха епохата на безсмъртието, когато мъртвите ще възкръснат от гробовете. Не ще има вече смърт, болести, войни и несправедливости. Този аркан показва пробуждането на човешката душа в гроба на тялото под импулса на Божествения Дух. Който е символизиран в случая от Ангела Страбата. Тази картина произлиза от 19-та от Цялостния живот. След като човек придобие Цялостния живот, той идва до Безсмъртието. Този аркан представя края на пътя на Изида от книгата на Хермес. Когато ученикът достигне до тази фаза в своето развитие, той може да погледне самото си развитие, след като се е получил от свещените писания, е получил обещание, че вратите на невидимия свят ще се открият за него. В картина втора и пета, след това е бил претеглен от безпристрастния съдия и е познал истината. Картина 8, от което придобива смелост и магически сили, и му се дава власт над силите на злото, показано в картина 11. След като ученикът е минал от раждане в раждане, показано в картина 14, и накрая няма нужда вече от учене, т.е. от земния живот, и се освобождава от принудителното връщане в земно тяло. Той се отдава на Божественото и се слива с Него, което е показано в края на 17-та. Придобива безсмъртие, показано в картина 20-та. Това, което е обещано на ученика в началото на пътя, Той го е достигнал. Вратите на невидимия свят са отворени за Него. Позволено му е да погледне зад завесата. Пътят на Изида започва от Втория аркан минава през 5, 8, 11, 14, 17 и 20 аркан. Значи пътят на Изида минава през 7 аркана, т.е. има 7 стъпала. Численият израз на всички аркани показват връзката, която съществува между тях. Така имаме следната вътрешна стойност, числото 2 е равно на 1 Плюс 2 е равно на 3, което е числото на духа. Числото 5 има следната вътрешна стойност. Сборът на числата е равен на 15, равно на 6, а от числото 6 получаваме 21, равно на 3. Числото 8 има следната вътрешна стойност. Сборът на цифрите е равен на 36, което е равно на 9. Арканът пилигрим, а 9 е производно на 3, числото 11 има вътрешна стойност, Сборът на цифрите е 66, което е равно на 12, равно на 3. Числото 14 има вътрешна стойност. Сборът на цифрите е 105 равно на 15, равно на 6, равно на 21 равно на 3. Числото 17 има вътрешна стоеност 153 равно на 9, което е производно на 3. Числото 20 има вътрешна стоеност 210 равно на 3. Вижда се, че арканите 2, 5, 11, 14 и 20 се привеждат към 3, а двата аркана 8. И 17 се привеждат към 9, т.е. към аркан 11, който има за крайен резултат числото 3, числото на духа. Освен това се вижда, че за числото 2, приведено направо, минава към числото 3, а за аркан 5 то минава през 15, равно на 6, равно на 21, несправедливост, двата пътя, посвещение. За аркан 11 превеждането минава през 12 изпитания и жертва. За аркан 14, както и за аркан 5 и за аркан 20 минава през числото 21. Аркан 8, истината и аркан 9, пилигримът, ни казват, познаването на истината ни прави пилигрими, или истината е, че ние в този час сме странници. Аркан 11. Магически сили След като премине изпитанията, Аркан 12, ученикът влиза в стръмния път на посвещението. Аркан 14. След избора на пътя, води към същия стръмен път, към посвещението. Това трябва да знае ученикът в пътя на Изида. Когато ученикът е достигнал във фазата – Отбелязана в 20-ти аркан, той се запознава с творческите иерархии. Първо той се среща с съществата от първата иерархия, които са ръководители и настойници на отделните човешки души, за да ги ръководят през дългото им странстване от прераждане към прераждане. Те светят, пазят, обичат и служат. След това се среща с съществата от втората иерархия, които са ръководители на съдбините на народите. Както духовете от първата ерархия водят хората стъпка по стъпка, възпитават ги и им дават дъжа на това, което са посели, те пазят книгата на индивидуалната карма. Така правят и духовете от втората иерархия по отношение на народите. Те ръководят кармата на народите. След това се среща с духовете от третата иерархия, които ръководят епохите в човешкото развитие. Тези три иерархии се занимават с ръководството както на отделния човек, така и на народите и на цялото човечество, а по-висшите иерархии имат отношение вече към космичното строителство и са толкова високо издигнати, че ученикът в тази фаза не може да влезе във връзка с тях. В Божествения свят този аркан означава съденето на съвестите в Великия ден на духовно пробуждане, в умствения свят – разкриването на духа, в физическия свят – неочаквано издигане. В хороскопа този аркан казва – не заспивай, не задрямвай, нито в мързел, нито в забрава. Ти имаш да изпълняваш мисия – Провидението ще я разкрие. Бъди готов, когато те повикат да изпълниш мисията си. Това е предсказание за пълна промяна на положението, било за добро, било за зло. Това е дошло от събитие, случка, развръзка, което разсича, разпръсква нерешителността в бъдеще. 21-и аркан Короната на маговете или посвещение Бог е всичко във всичко. Този аркан има число 300 и буква С. Престол на Архангел Михаил Планетарен дух на Слънцето. Общо картината представя златна корона, украсена с винетки от 7 звезди и поставена в един квадрат. В четирите егли на който са изобразени лъв, телец, човек и орел. Това е символ на най-високото издигане, за което човек може да аспирира. Това е върховният талисман на съдбата, която възвестява, че всички пречки ще се премахнат от пътя на човека и че неговите предопределения ще се ръководят само от волята му. Ще се спра по-подробно върху този аркан, Наречен Корона на маговете или посвещение. Под короната има надпис Бог е всичко във всичко. Първата картина, първият аркан ни показва началото на творението, когато всичко е произлязло от Твореца по Негова повеля. След това всичко се задвижва както е показано в реда на картините на книгата на Хермес, във време на пространство и накрая се връща назад към своето начало. Тъй, че Божественото пак става всичко във всичко. В 21-а картина се приключват картините на Големия кръг. Картината представя една девойка, както в картините 11-та, 14 и 17 -та, да танцува свещеният символичен танц. Ръцете й са сложени на бедрата, главата обърната напред образува свещения триъгълник, краката се кръстосват, като че образуват кръст, който е квадрат. Така се получава триъгълник върху квадрат, което е показано още в картина 4 и при обратно положение в картина 12. -та квадрата върху триъгълник, където това символизира разногласие и дисхармония. Триъгълникът върху квадрата от картина 7 е сега в картина 21, където се връща в правилно положение символ на хармония. Младата девойка е обвита във вуал и е обкръжена като в рамка звенец от цветя. Този венец включва триъгълникът върху квадрата още един път в края на книгата на Хермес, което е велика и вечна истина, че Бог владее своите творения в вечността. В четирите ягли на картината са изобразени четири глави на орел, лъв, телец и човек, символ на висши духовни същества – до които ученикът може да достигне в своето окултно развитие. Но за това е необходимо да има високите стремежи на орела, смелостта на лъва, да мълчи като телеца и да се стреми към знанието и мъдростта като човека. Но над всички тези духове, в близост до божеството стои кръгът на любовта, символизирана от венеца от рози, заобикаляйки девойката като рамка. Картина 21 е последната от Пътя на Хорос, Пътя на Духа. В този път влизат следните картини. 3, 6, 9, 12, 15, 18 и 21. Трета картина ни показва Духа, целта на който е да постигне най-големите височини, където само орелът може да стигне. Шеста картина ни представя човека, поставен пред избора на доброто и злото. Ако той избере правилно пътя си, той става странник, пилигрим, което е показано на картина девета. Странникът пилигрим се е отрекал от света и е тръгнал по стръмния път през пустинята на живота. Дванайста картина ни показва, че Самотността се повишава до ужасни изпитания, където всичко изглежда обърнато наопак и безнадежно. 15. Картина ни показва, че странникът, ученикът, трябва да се бори и да превъзмогне лъжата и несправедливостта. 18. Картина ни показва, че ученикът трябва да мине също през хаоса на страстите, чисти и непокътнат. Владетел на своите чувства. 21-ва картина ни показва момента преди ученикът да постигне пълното спокойствие и яснота, преди да се слее с Божественото и да стане едно с него. Числата на картините в пътя на хорус също са в чудна връзка помежду си, което се вижда от свещения сбор на цифрите. Така имаме сборът на числата. От тройката е равен на 6, а вътрешната същност е 21 равно на 3. Тук имаме един чуден кръг, който значи Духът е любов, а любовта е Бог. Всичко във всичко, т.е. сливане на човека с Божеството, а Божеството е Дух. Сборът от цифрите от 6 картина е 21, т.е. 3 значи пак сме в свещения кръг. Числото 3 е числото на духа. Числото 6 е число на любовта, която е Бог. Тя е атрибут на Бога, на духа, който е символизиран с тройката. Свещеният сбор на цифрите от девета картина е 45, което е равно на 9. Тук кръгът се затваря и пилигримът странник става самотен. Той е Оставил всичко друго на страна и търси само своето съвършенство. 9 е производно на 3, което показва, че духът в своето проявление се стреми към съвършенство. Свещеният сбор на цифрите от 20-та картина от 1 до 12 е 78. Сборът на които е 15, а 5 и 1 е равно на 6. Вътрешната стойност на числото 621, е което е равно на 3, тук е показано, че пътят на духа през материята е сложен. Най-напред в картина 6 той се намира под дилемата да избира кой път да хване, след това минава през изкушението на страстите, показано в картина 15, докато дойде до съвършенството, до сливането с Бога, показано от картина 21. Сборът от числата на 15-та картина от 1 до 15 е 120, а 1 плюс 2 е равно на 3, което е символ на духа. Сборът на числата в картина 18 от 1 до 18 е 171, чийто сбор е равен на 9, т.е. минаване през хаоса на страстите, след това пътят минава през пустинята и ученикът трябва да мине през всички изпитания. Но тук трябва да се помни, че предшестващата картина 17 е надеждата, което показва, че трудният път на пилигрима ще мине към благополучен край. При картина 21, вътрешния сбор на числата от 1 до 21 е 231, което е равно на 6, което е равно на 21, което е равно на 3, или казано с други думи, Връщането на всички неща към Божеството е работа на Духа и това става само с любовта. Вечно пасивното, което се е образувало из вечно активното и се връща пак към Него, пак става едно с Него. Вечно активното и вечно пасивното раждат третото начало и образуват троицата, което се превежда пак към едно. Когато ученикът достигне тази фаза в своето развитие, показано от 21-и аркан, той е вече посветен от висока степен. Той е напълно господар на своя живот, напълно владее своите мисли и чувства и е господар на своето тяло. Той може свободно, когато пожелае, съзнателно да излиза от тялото си и пак съзнателно да се връща. Затова сънят му е като будност. Той като че не спи. Съзнанието му е будно, въпреки че тялото почива, защото булота на безсъзнанието не се спуска вече върху него. Той е вече еднакво буден и в трите свята, но при това напускане на тялото, посветеният вече трябва да се грижи тялото му да не бъде докосвано, докато той отсъства, да няма светлина в стаята, където оставя тялото си, когато заминава в изследване на другите светове. Опасностите са две. Да не би някой скитник дух да го обсеби от силно докосване, да се скъса сребърната нишка, която съединява тялото с духа и да последва смърт. Тази сребърна нишка е от благороден етер и тя свързва тялото с духа, но при смъртта тя се скъсва. При спане тази нишка поддържа живота в тялото. При посвещението тази връзка става по-силна, но за това пък по-финна, по-чиста и по-свободна. Затова, когато посветеният пожелая да напусне тялото си, той трябва да се осигури да има кой да го пази. Когато някой е вече посветен, той се движи свободно в духовните светове и се среща с различни духовни същества. Той има вече възможност да стигне до света на първообразите на всичко съществуващо на Земята, защото всичко, което съществува на Земята, има първообраз във висшия духовен свят. Тук той вижда първообразите на всичките храмове и светилище на древните мистерии. Вижда и образа на голямата пирамида в древен Египет, наречена Хеопсова пирамида. Ще се спра на нея, защото тя е един голям окултен символ. Тук трябва да кажа, че всички окултни символи не са измислени, а са реалности, които съществуват в света на първообразите и са свалени на земята от посветените. Пирамидата се представя пред погледа на посветение като грамадна планина. Великанската постройка има четириъгълна основа. Гледана отгоре, тя е квадратна. Четирите и стени, еднакви по форма, блестят като полиран алабастър. Всяка страна е един триъгълник и всичките четири се събират в един връх. Пирамидата представя един паметник, Съхраняващ мерките и времето на истината и мъдростта за тези, които могат да четат. В пирамидата е отразено знанието и мъдростта, с които са разполагали посветените в Древния Египет, което те са придобили от връзката си с възвишените същества на духовния свят. И понеже това знание е конкретизирано в материална форма, в този паметник, то ще служи да покаже на бъдещото човечество, което ще е прекъснало връзката си с духовния свят. И като слепец, чрез напипване, иска да опознае света, че е имало времена, когато посветените са притежавали едно висше знание, което не е било плод на умствена спекулация, а е било плод на един жив опит. Те са се издигали високо в пространството, и са изследвали както строежа и живота на пространството, така и строежа и живота на Слънчевата система като цяло, също строежа и живота на всяка планета отделно. Те са изразили и въплатили това велико знание във формата, размерите и тежестта на пирамидата. Те са знаели големината и тежестта на Земята, познавали са земния радиус и разстоянието от Земята до Слънцето. Знае ли са, че Земята, заедно с другите планети, се движи около Слънцето? И Кеплер споменава някъде, че той някога в миналото в Египет е изучавал законите за движението на планетите и сега си го припомня. Те са знаели положението на звездите и разстоянията, които ги делят едни от други, а също са притежавали знанието за Бога за естеството и строежа на човека. Във вътрешността на пирамидата има входове и зали, наредени по строго определен план. В тези входове всяка дължина означава една слънчева година в историята на човешкия род. Входната врата е ориентирана към Северния полюс. Входът отива първоначално надолу до едно определено място откъдето се разделя на две. Единият вход продължава надолу, а другият отива под същия ъгъл нагоре. Това място, където входът се разделя, ни напомня за картина 6, където човек е изправен пред голямото изпитание да избира или да се качва нагоре по стръмния път, или да пада надолу в пропаста. Това място в този паметник ни показва, че ще дойде ден, когато хората трябва да решат дали да поемат по възходящия път и да изпълнят волята Божия, или да поемат нисходящия път и да се откажат от своя божествен происход, да се откажат да изпълнят волята Божия. Във втория случай те ще паднат в пропаста. В първия случай те ще започнат своето изкачване по стръмния път, който води към Бога. Входът е тесен, и човек може да се движи по него само на колене. Това ни показва, че онези, които искат да се издигнат по-високо, ще трябва да бъдат смирени. Те ще се преклонят пред Бога и ще се подчинят с радост на небесните закони. След определено време, хората, подчинили се доброволно на божествените закони, ще навлязат в нова фаза на своето развитие, получават спасение и облегчение от тигото на закона те ще получат божествени сили, с които ще могат да работят както за своето издигане, така и за благото и издигането на човечеството. Това е показано последния начин. Във ходовете на пирамидата на определено място, пътят пак се дели. Висок и островърх свод. Води стръмно нагоре, а другият по-тесен вход продължава да води към вътрешността на пирамидата. С това се предсказва, че една част от човечеството ще приеме предложението да бъде спасено и ще се качи постепенно към високите светове. Другата част не ще иска да се приспособи към новите условия и ще си остане с старите разбирания, приковано в видимия свят. Постепенно, по пътя на страданието, ще напредва и ще се развива. Този нисък хоризонтален проход не води към гибел, както предишният надолен път при първото разклонение, а води в една зала, символизираща човека, който нито е постигнал своята цел, нито се е отказал от нея. Зел е едно средно положение и има възможност в бъдеще да я постигне. Тази зала е мястото за получение и пречистване голямата галерия, изградена от големи полирани блокове от гранит, води към друга зала, съхраняваща мерките на Вселената. От ляво и отдясно в тази зала се намират по 11 четвъртити отвора, всичко 22. В тях са поместени картините на 22-та големи аркана края на галерията започва един тесен къс проход, водещ към една малка стая. Напречно в стаята се вижда грамаден каменен блок, който от едната страна има интересен капител. Този капител е една особена мярка – космичен цол. 25 такива цола правят един космичен метър. 3 652 422 такива метра е дълга основата на едната от страните на пирамидата. А същевременно това е броят на дните на Слънчевата година. Този метър е истинската мярка, с която е построена Вселената. 500 милиона такива цола е дължината на земната ос, това е означено с петте длъгнести улея в южната страна на малката стая. Обиколката на основата е 3 652 422 такива цола, което оказва дните на слънчевата година. В пирамидата намираме още едно опътване, което ни дава разстоянието между Слънцето и Земята. Височината на пирамидата е 6 313 0,10 космични цола. Височината се намира според половината диагонал на основата в отношение 11 към 10. Разстоянието от Земята до Слънцето отговаря на 109 от височината на пирамидата. В мерките на пирамидата ни е дадена и тежестта на Земята. Когато човек се качва или по-право пълзи. От предверието към втората стая той намира един странен гранитен ковчег, който е куха мярка. Водата в него е един космичен тон. Тежестта на пирамидата ще намерим като пресметнем вместимостта на всички празни пространства на сградата и ще получим 5273 милиона тона. А трябва да знаем, че тежестта на нашата планета е 5273 квантилиона космични такива тона. Така че тежестта на пирамидата е в отношение с тежестта на нашата планета, както едно към 1035. В пирамидата намираме мерките на Земята, нейната тежест разстоянието и до Слънцето, положението и разстоянието на небесните тела, а също и бъдещото развитие на човешкия род. Понеже пирамидата е изградена от грамадни гранитни блокове, то естествено се явява въпросът как са докарани и как са издигнати на такава голяма височина. Окултната наука казва, че това се извършва с помощта на ритмични тонове под влиянието на човешката мисъл. Чрез ритмично пеене на един и същи тон, при концентрирана мисъл, ще се получи нещо като циклон, с който се движат и се местят и най-големите тежести. С 21-и аркан се завършва целият цикъл на големите аркани, който включва 21 аркана, разделени на 3 по 7 като всяка седморка очертава един път на окултно развитие с неговите седем степени, през които минава ученикът в своето окултно развитие. Във всички школи седем са стъпките, които водят към високия връх на посвещението. Това е посочено многократно в предишните томове. Също го намираме изразено и в книгата на Хермес – той тук ни представя символично трите пътя на окултното развитие, а именно пътят на Изида, пътят на Озирис и пътят на Хорус. Те отговарят на трите пътя, за които учителя говори, които той нарича път на любовта, път на мъдростта и път на истината. Или път на сърцето, път на ума и път на волята. Пътят на Изида е пътят на любовта. Пътят на сърцето. Пътят на Озирис е пътят на мъдростта, пътят на ума. Пътят на Хорус е пътят на истината, пътят на волята. В пътя на Озирис влизат следните седем аркана. 1, 4, 7, 10, 13, 16, 19. В пътя на Езида влизат следните седем аркана. 2, 5, 8, 11, 14, 17, 20. Пътя на хорус влизат следните седем аркана 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Пътя на Озирис влизат следните аркани. Магът или Озирис. Фараонът или кубическият камък. Колесницата на Озирис. Колелото на съдбата, косачът или смъртта гръмнатата кула слънцето на Озирис пътя на Изида влизат следните аркани. Изида – вратата на окултното светилище. Господарят на арканите – учителят. Везните и мечът – истината. Укротеният лъв – магически сили. Двете урни – превъплъщение. Звездата на маговете – надежда. Събуждане на мъртвите. В пътя на Хорус влизат следните аркани. Изис, Урания или Хорус. Двата пътя. Забулената лампа, пилигримът. Обесеният изпитания. Козелът Мендес, фаталност. Дрезгавина, хаос. Короната на маговете. Това са само едни от отношенията, които съществуват между арканите. Отношения, които очертават трите пътя. Има и други отношения между арканите, които ни разкриват много от тайните на битието и живота. Всяка картина има връзка с следващата, т.е. първата с втората, втората с третата, третата с четвъртата и така нататък, защото всички са елементи на един велик творчески и познавателен процес. След това имаме така наречената обратна връзка, като първият аркан има отношение с 22-я, 2, 21, 3, 20, 4, 19, 5, 18, 6, 17, 7, 16, 8, 15, 9, 14, 10, 13, 11, 12. Има и други отношения, на които сега няма да се спирам. С това завършвам едно кратко описание на големите аркани. Като засегнах въпроса само теоретически, без да се впускам в практическите изводи от отношението между арканите. 22-ят аркан ни показва съдбата на онзи човек и ученик, който по една или друга причина не може да издържи на изпитанията, през които води окултният път. Такава е съдбата на всеки ученик, който се отклонява от правилния път на развитието. Затова винаги се предупреждава човек преди да тръгне в пътя на окултното развитие, да прецени силите си, за да не дойде до положение на 22-я аркан. Сега ще ви дам кратко описание на него. 22-я аркан. Крокодилът глупец или грешка. Този аркан. Има числото 400 и буквата Т. Скъсване на божествената връзка, заслепяване, потъване в материята. Картината представлява един слепец, носещ пълни дисаги, когато се сблъсква с един обърнат пред него обелиск, върху който се е наместил един крокодил с голяма, широко отворена уста. Слепецът е символ на човек, който е станал роб на силите на материята. Неговите дисаги, двойната турба е пълна с заблудите и грешките му. Обърнатият обелиск представя незабелязаното премеждие, в което ще се разбие щастието, бъдещето. Крокодилът означава окончателна катастрофа причинена от нечисти гадни врагове. Картината представя човека, който е пропуснал да следва своето божествено призвание, вместо да развие своите способности и да господства над духовете и елементите, той носи на гърба си дадените дарби и понеже не ги е използвал, той е направил ред грешки и престъпления, които носи на гърба си. Той се подпира на своята тояга, която тук символизира неговите знания и убеждения, които не могат да му помогнат, не могат да го спасят, понеже се вижда от картината, че той се клати изморен от дълго блуждаене в пустинята на живота. Той отива към гибел, което се символизира от крокодила, който го дебне защото той се е отдал на своите страсти. Кучето са неговите страсти, които го преследват. След това кратко описание на големите аркани, ще се спра много накратко върху малките аркани, които са 56 на брой и са разделени на 4 групи по 14 във всяка група. Големите аркани в своята цялостност представят едно велико учение, което е дадено на нашата раса в зората на нейното съществуване и не е изгубило значението си и до ден днешен. Според преданието, сам Хермес е превел символите последния начин. Животът със своите безбройни изпитания има за цел в порядъка на вечната младост да възпита волята на човека. Да не се иска нищо и да не се действа никак е също така гибелно за човека, както когато той прави зло. Човек трябва да бъде активен, деятелен и разумен, като самия Бог. Това е смисълът на първия аркан. Именно чрез волята умът вижда как се развиват фазите на живот. Ако волята е здрава, възгледът на човека е прав и справедлив. Това е смисълът на втория аркан. Да твърдиш вярното и да искаш справедливото е равносилно да твориш. Да твърдиш и да искаш противното, това е все едно да разрушаваш и да унищожаваш. Това е смисълът на третия аркан. Когато човек е открил истината и иска да върши справедливостта, нищо не може да му се противопостави. Това е смисълът на четвъртия аркан. Преди да се твърди дали един човек е щастлив или нещастен, трябва да се знае посоката, която следва неговата воля. Това е смисълът на петия аркан. По-трудно е да се разкъса една верига от цветя, отколкото една верига от желязо. Това е смисълът на шестия аркан. Волята на човека е точно отражение на волята на Бога и съразмерно с нейното укрепване тя ръководи събитията. Това е смисълът на седмия аркан. Умове с неуравновесени воли са като пропадналите звезди. Това е смисълът на осмия аркан. Приемайте относителното зло като едно средство да достигнете до абсолютното добро. Не го искайте никога, но го извършвайте. За да придобиеш правото винаги да притежаваш, трябва да искаш търпеливо и продължително. Това е смисълът на десетия аркан. Предизвиквайте лъва и той ще се страхува от вас. Научете се да управлявате болката и скръпта, и те ще се превърнат в щастие и блаженство. Това е смисълът на 11 аркан. Да се отива направо към смъртта е преданост, а не самоубийство. Това е апотеоз на една възвишена, сублимна воля и влизането и във вечния живот. Това е смисълът на 12 аркан. Да премине човек живота си, Преследване на нетрайно богатство. Това е все едно да се обрече на смърт. Това е смисълът на 13-ти аркан. Да искаш доброто на сила е също така неоснователно, както и да искаш злото. Силата, насилието творят безпорядъка, а безредието е начало на всяко зло. Това е смисълът на 14-ти аркан да се иска злото, това е равносилно да се подчини човек на смъртта. Една извратена воля е начало на самоубийство. Това е смисълът на 15-ти аркан. Да страдаш, значи да натрупваш. Наслажденията унищожават и разоряват хората. Всяка приета скръп или болка с покорност и примирение е развитие и прогрес. Това е смисълът на 16-ти аркан. Колкото волята преодолява повече пречки, толкова тя става по-мощна. Надеждата трябва, впрочем, да се съединява непрекъснато с вярата. Това е смисълът на 17-ти аркан. Страхът е само отпуснатост на волята. Опасностите изплашват ужасяват само пропадналите натури. Това е смисъла на 18-ти аркан. Светлината е искра, поставена от природата в услуга на волята. Тя осветява тези, които знаят да я използват. Тя поразява тези, които злоупотребяват с нея. Това е смисълът на 19-ти аркан. Всяка воля, която се бори с божествените наредби, се порицава от вечния разум. Това е смисълът на 20-я аркан. Владичеството на света принадлежи на господството на светлината, а последната е престол на волята. Това е смисълът на 21-я аркан. Докато човек Постепенно усъвършенства волята си, може да постигне да види всичко, т.е. да знае в безкрайно разширение кръг на човешката сила и власт. Щастието е за него плод на науката за доброто и злото, науката представена от централното дърво на Едем. Но Бог не позволява да се откъсне този плод от никого, освен от самия човек който е достатъчно господар на самия себе си, за да се приближи до плуда, без да се стреми да го притежава. Когато човек се създава призраци, се получават вампири. Всеки, който се поддава на заблудата, става нейна плячка. Това е смисълът на 22-я аркан. Малките аркани Малките аркани са разделени на четири групи от по 14 аркана. Първата група се нарича скиптър или жезъл. Втората група се нарича купа. Третата група се нарича меч. Четвъртата група се нарича кръг или сикъл – еврейска монета. Скиптърът представлява човешката воля. Купата представя човешкото сърце мечът представя човешкият ум и словото. Кръгът е символ на човешката душа. Така както са дадени малките аркани в съответната литература, те са пригодени повече като карти за игра, да се гадая чрез тях и да се определя съдбата и живота на човека. Понеже те представят част от великото знание, завещано на човечеството от великия Хермес, Макар и профанизирани за сега до известна степен, ще ги разгледам накратко. Четирите вида малки аркани са четири вида методи, с които ученикът работи в пътя на своето развитие. 23. Аркан. Ръкорителят на скиптера носи царската звезда на лъва. Число 9, буква Т и Х. Този аркан символизира. Консултанта. Картата представя коронован цар, който седи върху своя престол, навежда скиптара си към земята. Това е символ на придобитата власт, чрез заслуга, достоинство и труд и емблема на покровителство от висши служби и лица. В хороскопа този аркан казва Търси за своите начинания един мощен покровител и ще го намериш, ако имаш воля и вяра. И той ще те издигне. 24-ти аркан Ръководителката на Скиптър Има число 5 и буква Е. Картината представя една царица с корона на главата си, седнала върху своя престол с жезъл в ръка. Това е символ на едно висше раждане – или на подкрепа на една жена с високо обществено положение. Този аркан символизира консултантката. В хороскопа значи, твоето бъдеще зависи от могъществото на една жена. Ти ще намериш тази жена, ако знаеш да я търсиш и чрез нея ще получиш сила и власт. 25. Аркан Боецът за Скиптър, число 6 букви У и Б. Картината представя един човек на кон, въоръжен с всички оръжия с киптър в ръка. Това е символ на висшите второстепенни служби. Това е символ на борба, за да спечели, да заеме мястото си под слънцето. Хороскопът показва, че човек трябва да действа, да работи. Бъдещето е нива, която трябва да се разработва. В доброто, както и в злото, всеки труд донася своите плодове. 26. Аркан. Робът на скиптера. Число 7, букви О и З. Кратината представя бедно облечен човек, който посажда пръчка. Това е символ на безплодните и безполезни начинания получени вследствие на лоши съчетания, мръсни, гнусни занятия, лошо прилагане на способностите. В хороскопа показва: Твоите трудове са безполезни, ти не ще събереш никога плода и бедността ще те сполети, ако ти не изоставиш твоите на празни проекти. Не се доверявай на егоистичните интереси и на страстите на тези, които те заобикалят ако не искаш да изпаднеш в робство. 27 аркан Един скиптър, число 1, буква А. Един скиптър стои над квадрат, триъгълник или кръг. Това е емблема на властта и авторитета, на върховенството и надмощието. В хороскопа този аркан предсказва ум, творящ полезни работи. Води към преуспяване в начинанията и носи в себе си основата за успех. 28 аркан два скиптера, число 2, буква Б, два кръстосани скиптера това е емблема в подкрепа на начинанията. 29 аркан три скиптера, число 3, буква Г, три скиптера, разположени в вид на триъгълник това е емблема. Напочване на успех в начинанията. сполучливи получливи нововъведения, които ще дадат резултати. Това е символ на изнамиране и изобретения 30 аркан. Четири скиптера разположени във формата на квадрат. Число 4 буква Д. В хороскопа този аркан представя осъществяване на очакваните успехи, важни, сериозни и постоянни начинания. 31 аркан Пет скиптера, които образуват петолъчка, звезда. Число 5, буква Е. В хороскопа този аркан представя състезания, конкурс на благоприятните шансове към успех в начинанията. Като консултантът не превишава целта, която си е поставил, а именно като се опълчва срещу надменността, гнева и другите страсти. 32 аркан 6 скиптера, разположени в два противоположни триъгълника число 6 букви У и В В хороскопа този аркан представя пречки, затруднения, закъснения, премеждия, нерешителност, а понякога и несполука в начинанията, ако на волята липсват твърдост и упоритост. 33-ти аркан Седем скиптъра образуват триъгълник над един квадрат. Число 7 буква О. В хороскопа този аркан предсказва притежаване на всички средства, които спомагат да се успее научни начинания, които ще донесат големи облаги. Това е емблема на материята, подхвърлена от хилядите съчетания от ума, начинание овенчано с успех. 34-ти аркан. 8 скиптера представя една звезда с 8 лъча. Число 8, буква Х. В хороскопа този аркан предсказва начинания, които могат да доведат до борби, спорове, раздори, съдебни дела, скъсване на отношения, съпружески недоразумения и други, неприятности и застой в работата. 35. Аркан. 9 скиптъра, разположени във форма на три триъгълника. Число 9, букви Г и К. В хороскопа този аркан предсказва някои научни или таинствени начинания, за успяването на които трябва да се притежава благоразумно държание и издържливост. 36. Аркан. 10 скиптъра, число 10. Шест от скиптерите са разположени във форма на два прекрастосани, противоположни триъгълници, а четири други са разположени отдолу във форма на квадрат. В хороскопа този аркан предсказва пътуване и начинания, които имат всички шансове за успех и стабилност. Успех, добро име, знаменитост чрез изкуство и науки. Голяма награда дължаща се за заслуга. Осъществяване на действия, които ще донесат радост и сигурност. 37-ми аркан, господарят на купата, число 6, буква Ц и В. Символизмът на четирите фигури при всяка група е същият, както при тези на скиптера. Лицата са различни, само по символа, който носят. Купа, меч, сикъл. Тази група носи Царската звезда на Телеца. В хороскопа този аркан предсказва искрено приятелство, предана благосклонност, на която може да се разчита от страна на един могъщ човек. В женски хороскоп показва добър и богат брак. Лицето ще бъде ласкано от някой вид високопоставени лица монарси, князе, държавни глави или управители на градове. 38. Аркан Господарката на купата, числото 8, буква Х. В хороскопа този аркан предсказва за мъж добра и богата женитба, а за всички благоволение и приятелство на жени с високо обществено положение. 39. Аркан Боецът за купата. Число 9, букви Тиха. В хороскопа този аркан предсказва съперничество в любовта, дуели, рискове и прочее заради жена. Късен или затруднен брак, опасност от преластяване. 40 аркан. Робът на купата, който носи покрита чаша. Това е символ на нещастна любовна страст предателство от страна на тези, които лицето счита за свои приятели, както от страна на чужденци. Но човек не трябва да се плаши от тях. 41 аркан Една купа, число 20, букви Ц и К. Големи сърдечни мъки и страдания, нещастен брак. В хороскопа този аркан предсказва завладяване на страсти, по-силни от разума, на които не ще устои опасност от раняване. 42 аркан Две купи в един кръг Число 30 буква Л В хороскопа този аркан предсказва връзка и симпатия на сърцето, преданост, привързаност, споделена любов, но може да даде и съперничество в любовта. 43-ти аркан три купи разположени като триъгълник. От купата, която образува върха, се подава главата на младо момиче. Число 40, буква М. В хороскопа този аркан представя разцвет на невинните приятелства, събуждане на сърцето, първа любовна страст, нежност и поезия. Близко предстоящо осъществяване на надеждата, целомъдрена любов за едно младо момиче. 44-ти аркан, 4 купи разположени като квадрат, число 50, буква Н. В хороскопа този аркан предсказва приближаване на голяма радост, здраве и трайно любов. Полезни приятелства, осъществяване на надеждите на сърцето. 45-ти аркан, 5 купи, една от тях се намира в средата, а другите са разположени в на един квадрат число 60, буква Х. В хороскопа този аркан предсказва лошо домакинство, спорове, караници, зле подбран и подреден брак, предателство на приятели, чревни смущения, изнасилване, любовни опасности, преластяване на младите момичета, опасност от жена в мъжки хороскоп. 46 аркан – Шест купи разположени в два противоположни кръстосани триъгълници. Число 70 буква О. В хороскопа този аркан предсказва победа в любовта, лош избор чрез лоши съвети на родителите, или ако човек не слуша гласа на своето сърце или на своята съвест, изоставяне, напускане, скъсване на приятелство в любовта и в брака. Вятърничев, непостоянен човек. 47. Аркан. Седем купи, които образуват квадрат и триъгълник над него. Число 80. Букви Ф и П. В хороскопа този аркан предсказва победа на жена или чрез жена, спечелени победи над страстите, щастие в живота от срещите на една любеща жена, но след големи борби и безбройни перипетии. 48 аркан, 8 купи разположени върху 8-те, аглина на един куп. Число 80 букви Т и С. В хороскопа този аркан показва опасност от любовни скандали, осъдителни действия, свързани с любовните страсти, забранени любовни страсти, буйни страсти, развод, лошо разбиране на съпрузите, нещастен брак, опасност от прелъстяване. 49 аркан. 9 купи, от които три образуват един триъгълник с обърнат връх над два други триъгълника, които са разположени противоположно и пресичащи се взаимно. Число 100. хороскопа този аркан предсказва брак с старец или вдовец, странна тайнствена любовна страст, отдалечаване от брак, ергенство. Препоръчва се предпазливост и благоразумие в желанието и в избора на приятелите. 50 аркан. 10 купи, от които 9 са разположени в кръг и последната в центъра. Число 200, буква Р. В хороскопа този аркан предсказва щастлив живот, изпълнен от приятелство, многобройни флиртове и любовни истории в младостта. Много приятели. 51-и аркан Господарят на меча, носещ Царската звезда на Водолея. Число 90 букви Тейса. В хороскопа този аркан представя богатство в кариера, с оръжие или в съдийство. Много страшни и опасни врагове тъги и скърби от генерали, адмирали, въобще от хора с висши военни чинове. 52-и аркан Господарката на меча, число 30, буква Л. В хороскопа този аркан показва големи борби, произлизащи от ревност или за отмъщение. Опасна омраза от страна на една и повече жени. 53-ти аркан. Боецът на меча възседнал кон, който припуска с най-голяма бързина, с насочен връх на меча напред, число 50, буква Н. В хороскопа този аркан Предсказва опасност от желязо или огън, или чрез явни врагове, било на война или на дуели, нараняване от ръката на големи хора, борба с високопоставени лица, способности в попрището на оръжие, но има опасност от смърт в това занятие. Ожесточена омраза, която е винаги готова да навреди. 54. Аркан. Робът на меча. Държи в едната си ръка меч, а в другата един боздугански инжал на пояса. Число 60 буква Х. хороскопа предсказва заговор на злодейство, опасност от засади и убийство на публични места. Голяма опасност от долни, мръсни врагове. Това може да бъде извършено направо или чрез внезапно предумишлено убийство. 55. Аркан. Един меч емблема на борчески ум, число едно буква А. Хороскопа този аркан предсказва големи борби според зодиакалния дом, който заема. Мечът е покровител, но също и заплаха, както при осми аркан и съзвездието на Везни и Дева. Мечът запазва добрите и наказва лошите. На добрите той присъжда победа, а на лошите наказания. Означава също, начинания, които се осъществяват въпреки пречките. 56 аркан. Два меча на кръст. Число 2, буква Б. В хороскопа този аркан предсказва дуел, но той унищожава опасностите. Покровителство срещу известни и тайни врагове. Някое съдружие ще доведе до големи борби. 57 аркан. Три меча, разположени в триъгълник. Число 3, три, буква Г. В хороскопа този аркан предсказва воинствен дух, свъдлив, който обича да се бори, извъртания, спорове, пререкания. Дава военните хора, дуелистите, собствениците на оръжие. В годишния хороскоп той възвестява раждане, безпокойства, затруднения, пречки, начинания, чието бъдеще се помрачава. Тъги, борби, които започват или които приближават. 58-и аркан, 4 меча, разположени в аглите на един квадрат, с върховете навътре. Число 4, буква Д. В хороскопа този аркан предсказва неизбежни опасности. Опасности от всички страни, угризения на съвестта, безплодни, безрезултатни огорчения, морални мъки, наранявания на сърцето, осъдителни действия. 59-и аркан, 5 меча, образуващи една звезда с пет върха. Число 5 буква Е. В хороскопа този аркан предсказва обсебеност, натрапчива мисъл, фикс идея, която може да доведе до безумия и лудост, престъпна ярост, страшни отмъщения, опасност да се погуби човек, като се поддава на безразсъдни внушения или се увлича от внезапен подтик, самоубийство или убийство. 60 аркан, 6 меча разположени в два противоположни прекрастосани триъгълници. Букви Ц и В, число 6. В хороскопа този аркан предсказва големи борби срещу злата участ, лоши изкушения, които трябва да се пропъждат. Големи тъги от грешките на лицето, от липсата на разумни решения, от липсата на инициатива и твърдост. 61 аркан. Седем меча, които образуват квадрат с триъгълник над него, с обърнати върхове. Число 7, буква О. В хороскопа този аркан предсказва неочаквана катастрофа, падане от високи места, близко следващо нещастие, смущение на ума, промени или обръщане на положението, въпреки това победа след многобройни борби. 62-и аркан 8 меча, като върховете им са насочени навън, образуват една звезда с 8 лъча. Число 8. Буква Х. Хороскопа. Този аркан предсказва загуба на процеси, осъждания. Пленничество, важна присъда, мъки, отчаяния убийство. 63 аркан. 9 меча разположени в три триъгълника с обърнати навътре върхове, число 9, букви Т и Х. В хороскопа този аркан предсказва мъки, тайнствени загадъчни борби, опасност от смърт чрез убийство или опасност от нараняване, опасност от отравяне или тежки болести. Лицето ще бъде жертва на някаква предопределеност, която ще победи, ако е благоразумен и въздържан. 64-ти аркан 10 меча, разположени в кръг, чието върхове са обърнати последователно навътре и навън. Число 10 буква и кратко. В хороскопа този аркан предсказва альтернативи на печалби и загуби, на застой и на борби. Дух, който ще вреди не само на другите, но и на самия себе си. Живот, Осеян с всички видове нещастия, теги и скърби, физически болки и болести. 64-ти аркан Господарят на кръга Сикла носи царската звезда на Скорпион. Число 50 буква На. В хороскопа този аркан предсказва Възход към богатство. В тези предсказания, думата богатство и относително означава понякога обикновени блага и пари. Покровителство, подкрепа на твърде богат човек, банкер, богат собственик, за младо момиче или неумъжена жена, богата сватба, великодушни покровители. За всички той показва парична подкрепа от богат и мощен човек. 66. Аркан. Господарка на кръга. Число 70 буква О. В хороскопа този аркан подсказва хубава и богата женитба. Пари от влиятелни дами, богатство, което се дължи на една жена от знатен происход, покровителство от жени. 67 аркан Боецът на кръга число 90 букви Тейса. Хороскопът този аркан предсказва всички шансове за добро богатство, постигнато с големи борби, последователно минаване на богатството от успех към злополука и обратно. 68-и аркан. Робът на кръга, число 100. Ръцете протегнати към един златен диск, който се изплъзва. Левият крак е вързан за една граната. В короскопа този аркан предсказва, ако е съединен с Юпитер, любов, независимо от богатствата, големи загуби на богатства от лоши съчетания, поради грешки на лицето големи борби за печелене на хляба си, бедност. 69-ти аркан, един кръг с корона, талисман на богатството. Число 20, букви Ц и П. В хороскопа този аркан предсказва, лицето ще може да достигне едно високо положение, добро име и почести, ако по линия на поведението е безупречно непогрешимо и ако не спъва могъществото на този талисман със свои лични грешки. 70-ти аркан. Два сикъла за обиколение от един кръг. Число 30. Хороскопът този аркан предсказва богатство от ловко водене на начинанията от неговия дух. 71 аркан. Три сикли, сложени в един триъгълник. Число 40, буква М. Хороскопа този аркан предсказва щастие чрез своя собствен гений. Дарви. интелигентност. 72-и аркан. Четири сикли разположени в квадрат. Число 50, буква на В хороскопа този аркан предсказва реализирано щастие, постоянно богатство, необикновенно придобиване на богатство. 73 аркан. Пет сикли, четири от които образуват един квадрат. Петият е в центъра. Число 60, буква Х. Хороскопа този аркан предсказва нередовен живот, който ще разпилее или ще парализира богатството. Разсипничество, разточителство, някога лошо придобито богатство, плячкосване, злоупотреба на средства. 74 аркан Шест сикли, разположени в два противоположно кръстосани триъгълници. Число 70, букви О и В, хороскопа този аркан предсказва неочаквани богатства, но опасност да се изгубят поради лоши съвети, лоши сдружения, опасност от бедност през староста, несигурно положение. 75-ти аркан Седем сикли, образуващи един триъгълник над един четириъгълник. Число 80, букви Ф и П. В хороскопа този аркан Предсказва голямо богатство от някаква победа, богатство спечелено от самото лице. 76-ти аркан. 8 сикли, разположени върху 8ъгли на един куб. Число 90, буквите Иса. В хороскопа този аркан предсказва големи спорове заради богатство, съдебни дела, отричане или непризнато наследство, лошо придобити пари които не ще се използват. Опасност, идваща от лихварство, опасност от кражби, големи надежди за богатство, но посредствени резултати. 74-ти аркан, 9 цикли, разположени в три колони, число 100. В хороскопа този аркан предсказва богатство, произхождащо от тайнствени източници, от някаква смърт, от научни трудове и други. Дарения от възрастни хора. Препоръчва се благоразумие, за да не се прахоса богатството. 78 аркан, 10 цикли разположени в кръг, число 20 буква Р. В хороскопа този аркан предсказва придобиване на богатство от личен труд на лицето. Ако Юпитер или Слънцето са в благоприятни аспекти, лицето ще стане по-богато от своите родители. Богатството е заплашено с опасност, ако Марс е застрашаващ. Загуба на печалби и облаги. Това са значенията на големите и малките аркани, които могат да се използват по различни начини за предсказване на различни неща. Те се използват най-много в тъй наречената ономантична астрология, в която има специални таблици, къде и как да бъдат поставени арканите, във всеки индивидуален хороскоп.